И огните не са така нахални, те не могат да говорят. Те само чувстват. Искам да ти кажа, че много ценно нещо е, когато човек започне живот отново. И аз ти благодаря за този нов живот. Във всеки един аспект. Било то в пеенето, било то в това, което аз за първи път чувствам като хармонично присъствие в себе си. И за това, че ми даде път да пея, а също така създаде в мен и вокалния педагог. Благодаря ти. Станете малко всички. Сърцето си го даде на публиката. Те се скитаха в полето, винаги двама, винаги. Удари си на земята. Цели прахи дръскоти. Айде тия дългите, ги прати до мене, на мен пе. Дали, както аз се пращам от мен до теб. Дали има. До мен да стига, да. Дали Браво. има. Браво. Чак за мен да отиде. От Македонче. Така, браво. Да има вътре пулсацията, да говорихме днес за ритъм и за метро. Свършваш отгоре, бърго празне. Не така. Така, сега. Ти излиташ, аз искам да се приземяваш. Ти си делец. Искам да си представиш, че си на плажа просто, дори някакъв така може да седнеш и пееш на някой, който е много далече, ти си пееш песента, той е чак през морето или в морето на кораба, на яхтата гледа. И ти пееш в себе си песента, но мислиш за там. Елате да ме вземете, да ме видите. Айде. Нали си виждал такива дни с топки, които си играят, едно, че ти си той, там, който вълшебен клип с топката, дето едни топчета такива ги движат на нещо, ги хвърлят, че ги хващат. Ето такова си представи, че това ти е тоно и ти си играеш с него. Айде, представи, ти можеш това, да. Да. Да видя твоята душата да видя в очите. Не сериозността. Да. Айде. Сега, ти прекалено си се... вече си станал воин. Не. Имаше в малкия Будда филма, казва, ако много изпънете струната, ще разкъсате. А ако много отпускате, не може да свирите на нея. Значи трябва да средното положение. В чей там светил взор не за... Това става от гласа ми. В чей и в чей так светил... И да има това руснаците имат
свържеш с чувството, ще се получи. Добре? Ще се ясно се много вода. Нека разумът води сърцата. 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 Сега този тон ти го мислиш много високо. Ти го мислиш сърцата, до тук, той до тук. Сърцата. Виждаш ли по-стара? Ще дойдете ви добре. Виждам сърцата. Айде сега ми спей нормално, но разкажи на някой. Ти ще си избереш дали ще бъде радостта, дали ще бъде шега, дали в момента сваляш с тая песен, но при всички случаи, ако бъде Николай, ако бъде нещо, което ти го измислиш, ще бъде много по-хубаво от онова монотонно, как да го кажа, интерпретиране сладникаво. Не, то действа. Какво беше това, като плакване, като кленчене. Сладникаво кленчене на това. И то такова са публиката също. Ама сега всички го изпеят по този начин не е интересен. Търсиме твоята индивидуалност. Да бъде Николай, че беше? Айде, да чуем Николай Димитров.